back, then the other guy was sleeping behind the door. Stop talking, brother. Man, you have to do me this way. Да загубим матч срещу основен конкурент е тежко, особено след като сме, според мен, нали, мое мнение, сме ги надиграли. Имахме доста положения, те, нали, и те имаха своите, но все пак според мен ги надиграхме. Тежко е, но ни радва играта, че показахме и че и всеки видя, че можем и не сме нищо по-лошо от тях. Радостта на феновете, че сме играли добре, дори след загуба, също много ни топли. Все пак, нали, тяхната подкрепа е много, много важна за нас. Друго е, когато всеки ни подкрепя, когато стадиона е пълен, всеки вика, всеки те подкрепя. Има един стимул, който получаваш. И така мисля, че ако все още повече фенове идват на мачовете, ще е много по-добре за нас. Ако продължаваме, нали, да тренираме, виждате, мисля, че нашия колектив е съвсем добър. Нали, говорим си с облекалната, виждате феновете, подкрепата малко по малко се връщат. Така че мисля, че ако все още повече и повече хора идват на стадиона, мисля, че нещата ще се получат. И заедно ще успеем. Треньорите много, много добре могат да пренесат нещата. Комуникацията е много важна според мен и което те предават много добре на футболистите. Така че мисля, че връзката между треньор и футболист е много добра. Ръководството и всички в клуба ни помагат, дори когато играем слабо. Идват, подкрепят ни, казват, нали, ще се получи, само трябва да работим и мисля, че сме в правилната насока. И като централен защитник най-добре се чувствам. Цял живот съм го играл това. Нали, някой път, когато се е налагал, съм играл и ляв крайен защитник, и дефанзивен полузащитник. Нали, когато трябва, помагам на отбора, но най-добре се чувствам като централен защитник, със сигурност. За мен 3-5-2 е супер схема. Чувствам се много добре, особено в лявата част на отбраната. Мисля, че показахме добро лице, въпреки че не сме го практикували това. Направихме няколко тренировки, един матч. Мисля, че ако продължаваме да играем с тази схема, ще се получат нещата. Концентрацията е най-важното нещо в самият футбол като цяло. Трябва да бъдеш на 100% отдаден във всичко. Като цяло, не примерно един ден преди мача или два дена преди мача, ами като цяло общия план трябва да е концентриран, фокусиран само в футбола. Мисля, че също Хебър трябва да затвърдим тази добра игра, това желание и да вземем трите точки.